Да. Сега започна. Чакай само да видя. Тате, защо тръгна, като не се бях още на спал, защото исках да те видя. О, колко е сладък. Тате, хубав ден, хубава работа и пак хубав ден. Пак. Обичам те, чао! Чао. Днеска да ви говоря. Това направо ми превърна сутринта. Днеска да ви говоря за една тема, която когато се свърже някой процента хора, които се свързват с мен за консултация, за бизнес развитие, маркетинг и имат този проблем, за който ще ви говоря днес, е изключително висок. И това е едно от първите неща, които проверявам, когато разговарям с някой. Най-често се свързват с мен хора, които са в началото на някаква бизнес идея, което е перфектният момент. Свързват с мен с идеята да разберат дали са в правилния път или някъде грешат и какви са следващите стъпки. Естествено, аз не съм някакъв магиосник, който да може на 100% да каже да направя път си или не, но задавам въпроси, които на мен ми изрисуват една ясна картинка този човек в каква фаза е, не само практически, но и психически. Тоест, вътрешно. И не можете да си представите какъв голям процент от хората са в една спирала, за която искам да ви говоря днес. И аз съм един от тези хора, които са имали този проблем. Поне се надявам вече да е в миналото. За какво става въпрос? Когато имаш една идея за бизнес, да речем, или ако имаш вече работиш бизнес, идея за маркетинг, кампания, нещо интересно, нещо ново, нещо, което те е жегнало отвътре и искаш да го реализираш. В много случаи, но по-често е с стартирането на един бизнес. В много случаи започваш да мислиш и да си представиш как нещата биха работили. Разбира се, това е неизбежна част. В смисъл, ти това, ако не го обмислиш, няма как един ден нещо да работи. Не може просто да си представиш или да си помислиш, защо не започна да се занимавам с тунинговане на коли? Добре, утре започвам. Не, ти трябва да имаш някаква минимална представа, нали? Все пак, ако аз кажа такова нещо, аз разбирам от коли толкова минимално, че сега е зима и знам, че трябва да позагрея малко преди да тръгна, примерно, или да си почистя стъклото и да си платя за страховката, което се оказа тази сутрин, че не съм направил, така че карам без застраховка, днес поне. Както и да е, идеята ми е следната. Ти го мислиш и след това знаеш, че идва момента, в който трябва да започнеш да действаш. Тоест да реализираш тази идея. Но тази идея ти създава допамин. Кара те да се чувстваш добре, когато си мислиш за това нещо. Когато си представяш как това нещо може да се развие и как ще направиш това и това и това. Оле, колко яко изглежда. И продължаваш да го мислиш. И този допамин, който се създава вътре в теб, което е натурална реакция на нашия организъм с цел да ни награди за нещо хубаво, което правим. Проучете допамина, получаваме го, когато скролваме във Facebook, получим много лайкове или се нахраним след като сме били много гладни. Тогава тялото ни създава този хормон, изпуска този хормон, наречен допамин, с цел да ни награди за нещо хубаво, което сме направили. Както когато си дресирате кучето и като направи нещо хубаво, му давате една наградка. По същия начин работи. Но понякога е измамно. Защо? Защото когато мислите за тази ваша страхотна идея и си представяте как я реализирате, вашето съзнание не винаги може да различи това да си представяте нещо и това нещо да бъде реалност. Доказателство за това са много научни изследвания, включително мисля, че беше Тони Робинс, който отива в армията и казва: дайте ме една група хора, които никога не са стреляли,
Вие обучавайте другите по вашия начин, аз ще обуча тези по моя начин. Мисля, че беше Тони Робинс, но може и да греша. Това, което прави той с тях, с тази група хора, които никога не са стреляли, е да ги кара да... Той ги учи на стрелба без те да стрелят. Тоест, кара ги да си представят целта, кара ги да си представят как стрелят, как зареждат пистолета, поемат дъх, спират да дишат за момент и стрелят. Докато те си го представят това нещо, мозъка изпраща сигнали на тялото, които в същото време има и други сигнали, които неутрализират тези първите. Тоест, като когато спим, ние сънуваме и бихме се движили постоянно, ако мозъка не парализираше мускулите ни. Знам, че задълбавам малко, сега ще ме разберете. Оказва се, че този човек, може би беше Тони Робинс, е постигнал това да обучи много по-добре и да бъдат много по-точни войниците, които са работили с него и никога не са стреляли, отиват на тест. Тези, които никога не са стреляли, стрелят по-добре от тези, които са стреляли много и са се упражнявали. Защото това потвърждава, че съзнанието ни не може да различи нещо, което се представяме, от нещо, което реално правим. Дава ни абсолютно същия допамин. Затова обичаме и да мечтаем. Но, къде е тогава проблема? Проблема е, че тъй като ние сме награждавани за това, което си представяме, в момента, в който ние спрем да си представяме нещо, работата вече е свършена. Тоест, мозъка ни се мисли, че ние вече сме свършили работата, а ние въобще не сме я започнали. Разбирате ли колко е объркано? Нали? Ако сте наясно с това нещо, ще можете да го контролирате. Но ако не сте наясно с това как работи, абсурд да разберете защо се случва така. С малко ще ви кажа какво се случва. Случва се следното. Имам страхотна идея. Започвам да мисля за нея. Както ви казах, да, и ще направя това. И тогава ще се свържа с този човек, който познавам, който може да ми помогне с това. И това. Обаче сайта ще изглежда така, а логото ще изглежда така. И когато дойдат клиентите, аз ще им кажа така. Но ти не си направил нищо. И мислиш, и мислиш, и мислиш. И го правиш все по-добро. Услуга, продукт. Правиш го все по-добър, все по-добър, все по-добър. Но само в главата ти. Огромен процент от хората, които заседнат в тази спирала, никога не реализират продукта или услугата. Да. Не можете да си представите какъв голям процент от хората, които се свързват с мен за консултация, моята първа задача е да ги изкарам от тази спирала, да им обясня тези неща и много други похвати и много други стъпки, които трябва да предприемат сега, за да прекъснат тази спирала. Защото ако те продължат напред, аз им казвам така, ти искаш да се консултираш с мен, за да подобриш идеята си, но ако ти не започнеш да реализираш идеята си, аз се чувствам като измамник, защото ти взимам парите, но съм наясно, че ти няма да направиш нищо. И не съм окей с това. И дори на някой им казвам, няма да се чуем повече. Не можем да правим повече консултации, докато ти не ми докажеш, че си направил това, това и това. Тези първи стъпки. За да знам, че ти си започнал да работиш по идеята си. Ако не, аз разбирам, че ти си готов да ми плащаш на мен, за да ти помогна да разкрасиш още тази идея и да не предприемеш първите стъпки. Добре. Какво разрешение можем да дадем на този въпрос? Може би една дефиниция на това, кога е правилният момент да предприемем действие. Разбира се, че правилният момент не е в момента, в който ти щукне идеята и ти нямаш никакъв план за действие, но пък и правилният момент не е когато идеята ти е напълно готова. Защото идеята не може да бъде напълно готова. Ти виж Apple, Microsoft, Amazon или който и да е. Ако те чакаха идеята ми да е напълно готова, те още нямаше да са започнали с тези бизнеси, защото всяка година те имплементират нови идеи. Къде тогава се кръстосват двете линии на момента, в който трябва да не да спреш да мислиш, ти продължаваш да мислиш, но от тази точка нататък трябва да започнеш да действаш. Когато имаш в книгите, които съм чел и много са ми помогнали за това да го осъзная, те са на английски и затова думата, която ми хрумва е Minimum Viable Product, което на български се превежда нещо като минимално функциониращ продукт.
или услуга. Айде да се опитаме сега това нещо да го разшифроваме. Ако ти искаш да отвориш ресторант, както казва пък Тим Ферис, сега сетих в неговата книга, най-известна книга 4-часовата работна седмица. Ако ти искаш да направиш ресторант, не отваряй ресторант. Но пък и аз ти казвам, не дей да си мислиш 2 години за това как да отвориш ресторант. Помисли каква храна искаш да предлагаш. На колко хора искаш да предлагаш. Ти ли искаш да готвиш? Какво искаш да правиш? Добре, окей, хубаво. Покани няколко приятеля вкъщи на гости на вечеря. Сготви им. Помоли ги за фидбек. Добра ли беше храната? И много важно. Накарай ги да платят. Покани ги пак. Тук вече го продължавам аз. Тим Ферис остава там. Аз продължавам. Покани ги пак. След като са опитали, след като заплатили, виждали, пак ще се върнат. Те са ти приятели. Как няма да се върнат? Как няма да намерят време да дойдат у вас на гости и да ги нагостиш с една хубава храна? И пак да си платят, разбира се. Логично е. Ти искаш да правиш бизнес и го тестваш в момента какви приятели са ти те, ако не са готови да ти ударите на рамо с това, ти няма да им вземеш по 150 лева на вечеря. Нещо символично. Но тествай. Можеш ли да приготвиш храна? Можеш ли да направиш приятна обстановка? Можеш ли да нахраниш точния брой хора без да изхвърлиш много храна? Те биха ли платили това, което ти си мислиш, че заслужаваш? И биха ли се върнали? Ако днес ти е хрумнала идеята да отвориш ресторант, буквално след 2-3 дни ти можеш да започнеш това нещо. Разбираш ли, не ти говоря за това да имаш яснота какъв цвят ще бъдат столовете и масите в ресторанта или къде ще бъде локацията, а за това да тестваш концепцията. Също така да тестваш себе си. Защото ако не го направиш, ти взимаш за даденост някои неща. Някои много важни неща. Като например това, че ти можеш да готвиш. Това, че някой би ти платил, за да ти яде храната. И това, че след това би се върнал. Защото не забравяй, че е изключително скъпо. Няма значение дали имаш ресторант, сервиз за коли или някакъв съвсем различен бизнес. Много е скъпо да докарваш нов клиент. Затова всеки нов клиент трябва да се превърне в клиент, с който работиш дълго време. Т.е. той да се връща при теб. Ако му е харесал, ще се върне. Ако не му е харесал, няма да се върне. И тъй като приятелите те харесват, нали са ти приятели, очаквано е те да се върнат. Виж колко от тях ще се върнат. Разбираш ли? И понякога подсъзнателно се сещаме за тези неща, но не ги правим, защото подсъзнателно имаме страхове. А какво ще стане, ако се окаже, че не им харесва моята храна? Нищо, аз ще продължа да се мечтая, а пък това ще остане за по-късен етап. Значи, виж от началото на идеята до момента, в който според мен трябва да предприемеш действие, колко е кратък периода. Той може да бъде още по-кратък, може да бъде и малко по-дълъг. Но определено, мислиш ли за нещо 1 месец, без да направиш минимален тест, това няма как да стане. Друга причина да направиш така, както аз ти казвам, е факта, че когато ти направиш някакъв тест, някаква демо-версия или ако е продукт, се нарича прототип, ти можеш да го използваш, за да набереш средства, за да реализираш идеята си, защото повечето хора, които са, как го обясняваше Християн Димитрова, това с външен и вътрешен източник на... Не мога да се спомня. Идеята е, някои хора си мислят, това става заради мен се случи това хубаво нещо или заради мен е този провал. Те са фокусирани върху себе си, те разбират, че те са отговорни за нещата, които се случват, а има и други хора, които казват, този свет е така, то обществото е такова, да, то нямах късмет просто. Тези вторите са с външен източник на не знам как беше. Разбирате ми идеята. Ти трябва да си от първите. Да разбереш, че ти си отговорен за нещата. И много хора, които не са такива, казват, аз имам една страхотна идея, ама естествено, няма пари. Или трябват ми толкова пари, че ги нямам. И аз много бързо
ги опровергавам, като им казвам, ти не можеш ли да направиш една демо версия, един прототип, за който да спечелиш някакви пари, като го продадеш, или да докажеш на някой, който има пари, че ти знаеш какво правиш и си наистина способен да го реализираш, за да ти даде той пари. Естествено, след това той ще получи някакъв сериозен процент от това, но разбираш ли ми идеята? Значи, ако търсим оправдания, винаги можем да ги намерим. Но тази спирала, за която ти говоря, е най-перфектната магическа машина за оправдания. Защото ние се чувстваме се едно правим нещо, реално не правим нищо и в момента, в който може би след 2 години решим да правим нещо, си казваме, то въобще не било така. То късмета не е на моя страна. Ама те хората не ме разбират. Никой не ме подкрепи. Ти направи ли нещо за себе си? Така че, когато имаш една добра идея, помисли върху това какви са необходимите стъпки, за да направиш минимална работеща версия на тази идея. Било то прототип за физически продукт или демо версия за услуга. В момента, в който можеш да направиш най-минималното нещо, реализирай го. Тествай, виж. И тогава продължи да подобряваш идеята. Хрумнало ти е да направиш компания за доставки, като Еконт или Speedy, или като Glovo, Takeaway. Ама то вече съществуват. Пробвай. Достави храна на няколко приятели. Звъни на някой приятел и на 5 човека звъни, твои близки, и им каже, следващия път, когато искаш да си купиш храна от някой ресторант, обади ми се на мен. Искам да отида, да ти я поръчам и да ти я доставя. Ти ще ми платиш за това, колкото би платил на която и да друга компания, която го прави. Защо да не го направи този твой приятел? А ти ще можеш да тестваш какъв е експириенса, какво реално ти коства и после какви пари взимаш, за да си дадеш сметка, тук има ли някаква печаба или няма. Или ако няма, какво трябва да направиш, за да има. Нали? А не просто да си мечтаеш. Защото допамина е нещото, което те залъгва, и това е нещо, което в този век залъгва много хора за много неща. Това беше всичко за днешното видео. Идеята е много обширна, мога да говоря с часове за това, но те моля да ми напишеш в коментарите какъв подобен проблем си имал и как се го разрешил с идеята. Следващия човек, който влезе да разгледа коментарите, да получи доказателство за това, което аз казвам, и потвърждение, но също така и идеи как да се измъкне от тази магиосана спирала. Окей? Аз съм Илян Маринов от Flashgate. Съвсем скоро ще се видим в следващото видео.